Здравейте на всички в този чудесен ден! Благодарихте ли на Бог за този ден, че сме отново тук, че сме гости в Неговия красив свят? Красив, чудесен свят. Аз много обичам това място. Ето там е Успението, Богородично. Този квартал се казва Василико. Много силна църква. Вероятно Дева Мария го охранява със своите ангели. И свещеника е добър. Ако имате път насам, непременно посетете този храм. И ако можете да помогнете, защото той е все още в процес на организация. Има доста работа. Явно ще става нещо голямо и много красиво и ще иска доста не само инвестиции, но и любов. Любов, труд, воля. Все едни такива състояния на духа. Не забравяйте да благодарите на Бог. Искайте прошка за греховете свои, на близките си. Искайте помощ за себе си, за близките си, за целия народ, защото ние сме общност. Ние сме в една градина. Както са тръгнали да се израждат цветята, да не станем небогоугодни. Ние сме тук, за да излъчваме милосърдие и любов. Бог е такъв към нас. Той е всемилостив, Неговата любов е безусловна и ние като Негови деца трябва да се стремим да бъдем към Него. Време е да научиме за своето светлинно тяло, много ни е полезно, защото този век, 21 век, е век на духовността. Духовната енергия. Бог пуска ангелите, програмира ги и иска ние да бъдем приемници на духовната енергия, да излъчваме любов, състрадание, емпатия. Разбирате ли, няма значение какво искаме ние. Знаете ли какво значи смирение? Толкова да смириш волята си, че да се оставиш на Него. Буквално Той да диша и да работи с твоето сърце. Отворено сърце означава да отвориш книгата в теб и Бог да пише в нея. Няма шаблон. Това не е шаблон, това е все истина. Аз имах честта да пообиколя различни страни с различни религии. Ходих по тези места, учих езици, молила съм се, приемам го като дар Божий. Разбира се, че всяко нещо си има цена, но много съм му благодарна, че ми отвори очите, че ми показа истината, старая се. Не е лесно, знам, че не е лесно. На младите ще им е по-лесно, защото са от по-нова генерация. Вече идва и нова раса. Те идват с силно развити сетива. Нали се сещате, че ако ние правиме бариери на новото, Бога ще ни изхвърля. Защото и аз съм вече от зрелите хора. Минала съм 50-те и нека бъдем умни, нека бъдем угодни на Бога, на нашия Създател и Спасител. Бъдете здрави!